И умием глътка вино, нека Бог да ни здрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Пред хората дай ми ти команда. Сега 2 години. Приятели, слава на Бога, слава на Всевишния и Всемогъщия, че ни е събрал и мога да кажа, че на нас е дал всичко. Защото ние знаем и умеем да бъдем доволни. Недоволен е оня, който не разбира нито земята, нито небето, нито живот. Доволен е оня, който знае за какво е дошъл и как да работи за светлината. И затова ви благодарим от сърце, че сте тук и че сме заедно, защото когато се съберем така, ние ставаме много голям фокус на светлината и започва всеки един от нас, където и да отиде, каквото и да прави, да разпръсва тази светлина. Това е те наречения звезден код. Този звезден код се разпръсва по една прогресия, която не е нито геометрична, нито алгебрична, не е математическа. Тя е звездната прогресия на светлината. Тя е много мощна и много бърза. Една единица светлина може моментално да предаде светлината си на 1 милион. От 1 на 1 милион. Няма такава прогресия на земното кълбо, друга, освен от Божиите синове и дъщери. Благодарим ви от сърце, че почетохте празника. И сега няколко думи може да каже и Силвина. Да ги изправя, защо да ги кажа? Да, може да ги Аз наистина го видях като едни лъчи, които се събират и тук наистина като един фокус. Си пожелавам за пореден път да се превърне. Събираме се и след това точно като лъчи радиално се излъчват и се разпръскват буквално и цяла България и целия свят. Дай Боже така да бъде всеки да си тръгва от тук и да идва тук винаги с радост и винаги добре зареден. И най-големият празник е наистина, че сме заедно, просто той рожден ден е един прекрасен повод и наистина пък това съчетание, че с Георги сме на една дата е един хубав знак на Вселената. И много, много благодарим за всичко, което идва сред нас и ни се дава. Благословени да бъдем. Амин. Любов и благодарност, както е написано на тортата. Почтиво, какво пише на тортите. На едната е... Чист рожден ден си винаги, Георги, любов и благодарност с семейството на светлината. А на другата е пентаграма, който знаете, че и там е написано великият знак на Великото Светото хилядолетие. училище на живота. Или учителство ще някъде казва. Великото учител на живота. Великото училище на живота. Георги, ти днеска си Методия, тя е Кирил. Да, така е. Днеска наистина е по времето на Ботев се е празнувал днешния празник като Свети Кирил и Методий. 11 май. Аз много елета бих помолила, може пак да изпеем много елета. То може си в края, но може сега в началото. Как сме се събрали? После пак си пеем, си играем. Да, знам. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение, и во всем благо е поспешение. Подашь, Господи, благочестивому и православному българскому народу, и сохрани его на много
една песен за благодарност към Господ. Любовта, светлината, което ни дарява. Дойде ред на това. Така пак ли ще я? Самка? Моля ли?